Ако търсите декоративно покритие, което съчетава ефектен релеф, нежна перлена основа и фини отблясъци, Балитура Арацо е чудесен избор. Балитура Арацо се предлага в 10 фабрично тонирани цвята. В това видео ще ви покажем как сами да постигнете у дома този впечатляващ ефект. Здравейте, аз съм Антон Златанов и днес ще ви покажа целият процес по полагане на Балитура Арацо. Сатенена мазилка с ефектен релеф и отблясъци. Ще ви покажа от подготовка на основата до характерния Арацо релеф. Какво ще намерим в комплекта на Арацо Балитура? Ще намерим грунт, който в зависимост от избрания цвят е в цвета на мазилката. Ще намерим перлена основа, която се полага върху грунда. Ще намерим ефектната пастообразна мазилка Арацо, ампула с брокат и, разбира се, бъркалка, за да си разбъркаме всеки един от материалите. Преди да започнем нанасянето на грунда, се допуска разреждане около 15, максимално до 20% с вода. Нанасяме грунда равномерно и плътно навсякъде с мече по цялата повърхност. Грундът уеднаквява попиваемостта на основата, подобрява сцеплението и осигурява цвят близък до този на крайното декоративно покритие. Готови сме с нанасянето на грунда. Изчакваме около 4 часа да изсъхне грунда напълно при стайна температура около 20 градуса. Грунда вече ни е изсъхнал. Преминаваме към нанасяне на декоративната перлена основа. Именно тази специална перлена основа придава дълбочина и мек блясък на крайния декоративен ефект. Перлената основа се нанася с мече. Не се притеснявайте, ако се получат черти при самото нанасене, тъй като последващото покритие ще ги прикрие достатъчно. Готови сме с нанасянето на перлената основа. Изчакваме максимално около 4 часа при стайна температура около 20 градуса преди нанасянето на следващото и последно покритие от арацото. Перлената основа вече ни е изсъхнала и пристъпваме към нанасяне на следващия материал. А то е именно мазилката Арацо, като добавяме в самата мазилка ампулата с броката, който е в комплект. След като сме разбъркали добре броката
вътре в кутийката, пристъпваме към нанасене на мазилката. Мазилката може да бъде нанесена с шпакличка, с която се поставя материал върху маламашката и с тупкащи движения се прави ефекта. Може да бъде направено с коралова гъбка, пак с тупкащи движения. Всичко е въпрос на избор в зависимост от различния ефект, който искаме да постигнем. В случая аз ще ползвам шпакличка и маламашка пластмасова за нанасене на ефекта. След като сме нанесли мазилката, изчакваме около 8 до 10 минути и я заглаждаме с случая ползвам метална маламашка, като задължително на всяко трето-четвърто заглаждане почиствам металната маламашка с кърпа, за да не ми остава по маламашката материал. Това е моментът, в който оформяме крайния декоративен ефект. Стената ни е вече готова, приключихме с нанасянето и заглаждането на мазилката. След около 2 часа ще ни е напълно суха. След изсъхване, балитура арацо създава красив релеф с нежна перлена основа и фини отблясъци, които променят визията си според светлината. Работете винаги върху добре подготвена основа. Разбърквайте добре материалите преди работа. Спазвайте технологичното време за съхнене след всеки етап. Не прилавяйте прекалено силен натиск при заглаждането. Не заглаждайте твърде рано или твърде късно след нанасянето на мазилката. Това беше за днес. Надявам се, че видеото ви е харесало. За още интересни видеа последвайте ни в социалните мрежи.